ние имаме от Продължаваме промяната Демократична България абсолютно доверие на академик Денков. И колкото и да не им се иска на много от опонентите ни, ние всъщност делегираме наистина правата, политическите права, той да бъде комфортен с следващия Министерски съвет. И когато той каже, това е плана, по който аз бих работил, да продължавам да изпълнявам програмата, която ние всички сме сложили на масата, ние ще го подкрепим. Ако има някакви корекции, ще кажем, но такъв е реда. Всеки си мисли, че някой трябва да стои отзад. Няма. Ето, от хората при Демократична България Продължаваме промяната, в случая сме ние, плюс моя съпредседател Асен Василев. Денков и Габриел, когато станат готови, ако се разберат, ще ви го кажа. Ако не се разберат, имаме ясен план. Господин Борисов, как ще коментирате? Ако не се разберат, няма ротация. Решенията взимат Министерски съвет. Денков Габриел. А човек обикновено разсъждава така, както мисля. И ако за някои служебните министри са пешки, то такива бяха. За нас са най-малкото дами, офицери. А някои са кончета, които подскачат наляво надясно. Въпросът е да не се стигне до цунг-цванг. Пешки е редил само той до сега. Много пешчици, много топчета и всякакви други играчки. И си ги редеше 2 години. Аз съм оптимист и ще бъде огромна грешка, ако тя не се случи. Държавата е стабилна в момента, трябва да се случи тази ротация и да има това правителство. На 6 март, На 6 март, ясно го декларираха всички, че ще има оставка, би трябвало бързо да се случи всичко. Господин Кънев, какво се случва сега преди ротацията? Разместват ли се фигурките? Какво е това, което ще става? С моя дългогодишен парламентарен и политически опит, мога само да ви кажа, че такова чудо не съм виждал. Но все пак си мисля, че ще намерят решение управляващи, тъй наречената злобка, защото се касае за много ползи, които те ще извлекат от едно по-продължително управление. То е възможно само ако ротацията се осъществи. Честно казано, доста инфантилно е поведението на част от Продължаваме промяната. Заради едно външно министерство. И те са млади хора. Ще проведат всички. Ме млади хора, много млади хора. И аз съм бил млад човек, но винаги сме питали по-възрастните и сме съобразявали какво става. Все пак революции да се правят заради това, че си млад, е приятно нещо, но сега ситуацията е много по-различна. Външно министерство е важно министерство, но то не е министерство на Продължаваме промяната. Това е министерство на България. Ако питате мен, даже винаги това министерство е било така сериозно деполитизирано, защото министрите минават, заминават, те са политическите лица, политическите кабинети минават, заминават, но състава на министерство, дипломатите винаги са били професионалисти. В голямата степен. Пък и знаем тяхната амбиция от записа, който излезне от всички хора, да са, всички хора да са наши или че ще излезне от политическата карта. Нали виждате, че това, което излезе на записа преди няколко месеца, то вече си върви стъпка по стъпка едно след друго. Та не съм оптимист за ситуацията, която се развива, но все пак си мисля, че както имаше един хубав бургаски лав, здравият разум ще вземе върх над здравите сили. Интересно е това, което се случва с мигрантите. Наистина, има ли официална информация вчера да са пристигнали? Няма информация официална, не се знае какво е дошло. Крие се всичко това. Ние затова настоявахме да се изслуша официално ръководство на външна комисия и най-вече правителството да обясни все пак има ли към споразумението, подписано с Австрия за Шенген, за тъй нареченото отваряне по въздух и по море, има ли допълнителен секретен протокол за приемане на чужденци, на мигранти. Доколко тия, които пристигнаха вчера за само толкова, колкото съобщават, доколко това са по Дъблинското споразумение или е нещо по-различно, за съжаление, към днешна дата нямаме разговор. Въобще всичко се прави някакси тайничко, скритичко, комини-мини. Виждате голямото посещение уж на премиера в Америка. То отпадна. Заминаха една група. Групата, като гледам на държавно ниво, няма нито една среща. Поне това не е отбелязано до сега в българските медии. Виждате, че основно е посещение на търговски компании.
Логично е, когато един много важен фактор за мен в момента Асен Василев е по-силният фактор и по-важният фактор в Продължаваме промената, логично е да се знае. Като отидеш някъде да докладваш какво си свършил. Законопроектът, който така предизвика големи дискусии за дезинформацията, сега опорката на Възраждане, заради която всички обясняват, че това би било цензура, е ясно. Тук другите журналисти като папагали го повтарят това нещо, но наистина има ли предимствени достатъци на този? Не мога да ви кажа, аз не съм запознан с този законопроект. Казвам ви откровено, не коментирам неща, които не ги разбирам. А това, че вие журналисти много често като папагали повтаряте нещата, така е било, така и ще бъде. Подготовката на българските журналисти, които сте тук в лоетата, не е много по-добра от подготовката на депутатите вътре в залата. Така че много често като една лавина някой каже нещо, и оттам нататък тръгва глупост след глупост да се говори. Делян Певски стъпи накриво според мен, след като каза, че много се обичат с Кирил Петков и с Бойко Борисов. Цялата мъга, която другите в тази сглобка искат да бъде, че не се харесва, че това е всъщност някакъв компромис, отиде на Кирил. Първо да уточниме, мъжа не харесвам. Нали, това да бъде да се водиме, така малко звучи. Вижте, това лицемерие трябва да приключи, кой къде води. Малко взехме да ставаме като гаджета. Предполагам, че хората в този момент, които се събираме, не харесваме мъже. Надявам се поне всички да не харесваме. Аз не харесвам. Нали? Много е интересно това водене по кабинети, без кабинети. Колеги, ма ние работим всеки ден заедно. Те трябва да престанат с това. ДПС е част от това парламентарно мнозинство. Стига толкова. Кой им спасява тук нещата, винаги като има проблеми с другите партии, аз им ги спасявам. Стига толкова. Ние работиме заедно. Кръга на шегата, кой ви е по-близък? Певски? Не, Певски ми е най-близък. Колежка. Аз се чувствам най-близък на себе си. Да. Кръга на шегата, кой ви е по-близък? Господин Борисов или господин Петков? И да, това желание за вас вдига ли цената на ДПС? Вижте, близък, нали говориме не в друг смисъл. Приятелски смисъл, политически. И двамата са ми много близки, много ги обичам и двамата. Вижте, в този ден, днешния ден, деня на Трифон Зарезан и най-вече на любовта, да си говорим за любов между, за мъжка любов ми е малко странно, но така че тая тема ще я пропусна. Сигурно Данов да ни кажете сега какво се чува. Мария Габриел се разбере и с Денков за ротацията и ще се случи ли тя? Сега сериозно, погледнато Денков министър на външните работи, това ще е жалка картинка. Може и някакъв плъжък да сложим, ще свърши същата работа. Има официален документ, качен на сайта на Европейския съюз. Днес четох декларация и го цитирах. Ние сме се съгласили безусловно да приемаме тия, които искат да ни върнат. С австрийците това са 6619 човека, ако не се лъжи. Да не говорим, че споразумението отваря така, че всяка една друга държава мога да ни върне и то започна. Вчера каснаха два чартера в единия, дето го криха. Те и втория криха, де, но по тяхна информация имало 18 човека. После вечерта станаха 30, според нас са около 140. Сега извинете, знаете ли колко струва един чартър да вдигнеш във въздуха Boeing 737, който са 148 места на борт? Еми много от авиокомпаниите, които правят чартъри за туристи, ако не си напълнят самолета, свалят чартъра. Това са отвратителни предатели. Тие вътре са забой, имам предвид, ама наистина са забой. Винаги опозицията е говорила по този начин, обаче има ли реална опозиция? Ето Възраждане вече почва да се разцепват, оставате вие с БСП. Достатъчно силно ли е работещо ли е по този начин? Ма вие не трябва да правите въпрос, това опозицията винаги така е говорила. Да, ние говориме каквото смятаме за вярно. На вас не ви ли пука, че тук връщат някакви, дето са престъпници по закон, защото са влязли нелегално в някоя страна и вероятно в България? А сега, като изнасилят някоя жена или момиче в България, някои от тия дечи не ги върнат, ще ме задавате ли същия въпрос, какво говори опозицията? Предстои законопроект за дезинформацията, който ППДБ внесе, ще съберат ли достатъчно гласове за него и не е ли скандален също да се опита да се затварят медии в интернет по този начин? Еми отвратително скандално. То е престъпно това, което правят. Значи, Продължаваме промяната и Демократична България, между тях и комунистите, вие сте малък, но аз за съжаление съм живял по времето на комунизма. Няма никаква разлика, това са неокомунисти. Тогава беше забранено всичко, което е различно от общодържавната политика в случая на комунистическата партия. Всичко. Дори не може да се направи медия, слушайте Свободна Европа, нелегално вкарваха в хора в затвора за това. В момента тия правят обратното. Всичко, което е различно от тяхното мнение, трябва да бъде забранено. Как ще забраняват сайтове в интернет? Тая тъпа сглобка може и да си го пробут.
Ето имате пример на един фашизоиден буклук. Бождар Божанков. Смотан на външен вид. Няма го забележиш на улицата, ако го бутнеш, ще се щупи. Обаче абсолютен фашизоиден буклук, който вкарва тежка цензура в медиите. Вие как се чувствате тук? Бе? Същите тия дебенца ви завряха и тук. Вие, ако искате да намерите депутат, трябва да дойде тук при вас. Елате ме хванете там в коридор. Дали ще можете? Елате там в коридора да видите как Киро излезе от кабинета на Певски. Не можете. Същите тия буклуци ви завряха тук. Също законопроектът е в полза на българските медии, тъй като предвижда, например, Фейсбук да им дава допълнителна информация, ако съдържанието им е било ограничено по някаква причина. Дава им възможност да не бъдат отварени в оградения браузър на Фейсбук, който на онлайн медиите им ограничава ефективността на тяхната реклама. Така че всъщност той е в полза на медиите, а не обратното. Законът не разглежда анализ на съдържанието. Той разглежда единствено механизмите за разпространение и за монетизиране на дезинформацията. Например, ако имате един анонимен сайт, който пише лъжи и клевети, вие не знаете кого да съдите. Тук идеята е, че ако той прави пари от това нещо, чрез реклами, рекламната мрежа трябва да знае на кого плаща тези пари, за да може евентуално той да бъде осъден по съдебния ред. Даже не към търсачките, има и за тях малко разпоредби, но основно към рекламните мрежи и към Фейсбук, като тъй като акта за цифровите услуги въвежда право на обжалване. Тук това право се запазва, т.е. ако случайно по някаква причина Фейсбук блокира, свали някакво съдържание, имате право да обжалвате не само пред Фейсбук, което обикновено завършва с не намерихме проблем, а може пред външен орган, т.е. независима страна, която да определи дали... Борисов обяви, че някои 69 депутата няма да гласуват за този законопроект. Очаквате ли да има промяна в тяхната позиция? Борисов обяви, че няма да подкрепи цензура и аз съм с него в това. Това не е цензура и ние не бихме подкрепили цензура, не бихме предложили дори текст, който предполага някой чиновник да решава кое е истина и кое не е истина. Вече сте свободен и може да си говорим свободно и в нашата медия най-накрая. Сега какво имахте предвид, когато написахте в Фейсбук, че ако Костадинов управляваше държавата, вие вече щяхте да сте в Белене? Господин Костадинов, как ще коментирате това, което написа вашия бив съратник Николай Дренчев, че ако вие управлявате държавата, той вече щеше да е в Белене? Защо мълчите сега? За вашето думи вие го написахте. Може да е под формата на шега, но наистина го написахте. Ами просто при едно такова изключително бързо вземани решения, прибързани, необмислени, плод на емоциите, винаги водят до някакви такива екстремални събития, които не са добре за никого в държавата, в това число и за... и те са и в икономиката, така и в политиката, и навсякъде просто една умереност би била много добра в това. Аз си мислех, че вие ще ме питате за втората част от моята публикация. Много неща и вие вчера направихте пресконференция, така обявихте, че предполагам, че е важно вече да гледаме и напред във времето. Вече за вас Възраждане е затворена страница ли? Какво очаквате да се случи наистина? За мен Възраждане е напълно затворена страница, не по мое желание, както вие всички видяхте, бях изхвърлен оттам и вратата захлопната зад гърба ми. Така че тук сме приключили с този въпрос и аз гледам само напред. Пожелавам всичко най-добро на всички хора в Възраждане. След като толкова години сте отделили от живота си там, наистина вие разказахте, че сте ангажирали семейството си, брат ви все пак остана в Възраждане, но отделиш целия си живот на една кауза и сега... Скромни 10 години съм отделил от живота си, не е малко, разбира се, емоцията не може да се заличи, но всъщност истината е, че въобще не съжалявам, като че ли по-скоро съм така облекчен от това, че няма... вече нямам тежестта на партийната дисциплина, която налага някакви ограничения. Не сте защитали тези, с които сте били съгласни? Имало ли е нещо, което да сте уговорили, просто защото сте в тази партия? Ами, това е една нормална практика, нали, винаги, когато има дори в едно семейство от мъж и жена. Не само във Възраждане, но и в цялата политика свободата е нещо относително.
Особено в това ниво, на което е в момента българската политика, която е много повече форверки, такива екстремални изказвания, неща, които са подготвени към широката публика, а не експертен анализ, не технократско гледане по въпроса, не оценка, нали, на баланса, защото във всяка една конструкция трябва да се търси баланс между двата полюса и да се намери оптималният път някъде между тях. И това е нещо, което липсва не само във Възраждане, даже може би това, което е във Възраждането и може би във всяка друга партия, то е резултат от цялата среда, нали? В това число, ако искате, дори медиите са в някаква степен виновни, защото те търсят много повече скандала, който много повече буди интереса на зрителите. Т.е. ако трябва да тръгнем най-широко, най-виновни са зрителите, които търсят скандала, които търсят във всяко нещо, нали, пикантното, така, този се е продал, този е взел пари, този еди какво си, нали? Което нали, не винаги е така. Кажете сега наистина, кой предлагаше пари от Възраждане, това, което го казахте в петък? Кажете сега, вече са ясни нещата, да говорим с имена. Това, което мога да ви кажа, чистосърдечно напълно, на мен никой не ми е предлагал пари и аз не познавам някой, който да е получил пари, за да гласува по някакъв начин. Това, което казва Деян Николов пред медиите, че са предлагали милиони и така нататък, това е нещо, което представлява престъпление по наказателния кодекс и прокуратурата е редно да се самосезира. Мен също имаше оферти за милиони. Моля? Имаше желание, имаше оферта да стана председател на Столичния общински съвет. Кой ви предлага? С идеята, да кажем така леко за обиколни канали, стигна до мен предложение. А кой каза милион? Съответните хора, през милион, които какво? Стигнаха до мен. По няколко милиона може да се изкарат за един мандат. Според по тези хора. Милион. Да. Даже влиза в десетките милиони. Евро? Лева? Лева. В десетките милиони лева влиза това, което според тях може да се изкара. Аз не вярвам. Не мисля, че точно така се случва. Вие сериозно ли говорите? Да, сериозно говоря. Сезирал ли сте прокуратура? Не съм я сезирал, защото, вижте, това са, както казах, по доста странични канали и така, между другото. Нали, знаете, на ръба на яснотата подхвърляне неща, но така, че да се сещаш. Но предложението за председателско място си беше валидно. След като са му предлагали, редно е да посочи лицата, които са му предлагали, за да бъдат разследваните и да бъде установено истината, какви са интересите, защо са предлагани, срещу какви условия са предлагани, при какви гаранции са предлагани, защото вие знаете, че пари тук така не се дават. Тоест, трябва да има някаква насрещна престация и трябва да има гаранция, както банката ви дава кредит, но тя ви иска обезпечение някакво. По същия начин, и това са неща, които ако действително са се случвали, би могло да бъде много лесно доказуемо това нещо. Така че не виждам никакъв проблем Деян Николов, след като е толкова честен, чистосърдечен, прям и така нататък. Най-първото нещо е да съответно да сезира прокуратурата. Ако той не може, аз разбира се бих могъл да му помогна в това направление, но силно се съмнявам, че той просто говори глупости, така както говореше глупости за изключването, така както много пъти аз го познавам Деян Николов много добре и знам, че ако прокуратурата тръгне да разследва нещо, стигне до там, че никой не му е дал никакви пари за нищо, ми той си фантазира някакви работи. Да разберат ли Денков и Габриел за ротацията, какво се случи там според нас? Това е в техни ръце. И чакаме все още предложение за проекто кабинет. На какво бихте се съгласили? Чуха се различни предложения, всеки дърпа за постове, но какво е това, което всъщност бихте направили? На нищо различно от това, което предварително сме коментирали. Нали? Искаме вече регулаторите да започнат да функционират, да ги предвижим напред. Нужна е промяна в службите, нужно е да се довършим законодателството. Нищо по-различно от това, което сме говорили в началото. Слушате ли го какво говориш тук Делян Пеевски миналата седмица за това, че всъщност сари голяма любов в сглобката, че любимци са му и Кирил Петков и Бойко Борисов, че когато имат проблеми с другите партии, ги оправя винаги. Това ли е всъщност в момента начин на управление на държавата? Чух какво каза господин Пеевски, сега тази любов аз не знам къде я вижда. Вие виждате всеки ден какво се случва, вашите зрители също ясно го виждат. Ясно е, че за вас е по-добре да не се обичате и само да кажете, че правите компромиси, за да управлявате. Това не е само на думи. Ако беше само на думи, нямаше да има скандали, нямаше да има в момента въпрос, ще има ли ротация, няма ли да има. Не му вярваме на Пеевски за това, че казва, че се обичат всичките. Казвам, че ако имаше толкова голяма любов, в момента нямаше да си говорим, ще има или няма да има ротация.
Добре, сега мигрантите са важни наистина. Колко, според вас, колко са пристигнали, каква е официалната информация в подписаното споразумение, това играе ли роля? Не съм запознат с тази тема, но всички въпроси, които вълнуват народните представители, ги задават към министрите, има и парламентарен контрол, никой не е избягал, както виждате, всяка седмица има парламентарен контрол, така че няма нищо скрито. Законът за дезинформацията предизвика голям дискусия, всъщност това не е ли цензура и няма ли по този начин да се затварят медии в интернет? Не, не би трябвало. Най-вероятно още ще се работи по този закон, но имаме нужда от някакъв тип законодателна инициатива, така че всеки, който разпространява информация, която не е вярна, трябва да се носи някаква отговорност, иначе се подвежда обществото. От опозицията, примерно Тошко Йорданов пред нас каза, че това е един фашизоиден законопроект, че Божидар Божанов всъщност е същия. Как ще коментирате тези обвинения? Тошко и на трибуна го виждаме, той обича да използва думи, които не са на нивото на парламентарната етика и морал. Не смятам да го коментирам. Денков и Габриел се разберат ли за ротацията? Какво е това, което се чува? Аз как да коментирам Денков и Габриел дали се разберат за ротацията? Ги питаме тях. Добре, какво е това, което, на което бихте се съгласили? Защото дърпането за постове е много сериозно, но какво е това, което бихте направили? Аз ли на какво се съглася? Аз бих се съгласил да бъдат финансирани, например, всички проекти от резервния списък в програмата за саниране. Държавата им взе пари на хората за енергийни обследвания и 2/3, 3/4 даже, 75% от българските граждани, които си платиха, обследваните останаха извън списъка. По не знам какви критерии, аз на това бих се съгласил. Само едно лично бих се съгласил, ако не се приема такива закони, като звучака, например. Едно лирическо отклонение. Чухте какво каза Пеевски миналата седмица, че в сглобката голяма любов има Кирил Петков, Бойко Борисов. Не, макар е да коментирам кой какво казал. Аз чисторечно ти казах, аз на какво бих съгласил да бъдат малко по-обективни. Аз, например, в лично качество предупреждавах още преди 8 месеца. Да, юни месец, миналата година са 8 месеца, преди това април месец, че Шишков им подлага, това бивши на мисля, им подлага динена кора с програмата за саниране. И програма, която засяга всички български граждани, ще стигне само до 1/4 от желаещите по неясни какви критерии. Заложени от служебния кабинет, не от сегашно.